скъпи братя и сестри мисиомани! Ще продължим с поредицата предизвикателствата пред кризите. В днешната беседа ще говорим за една ценност, която ще ни бъде необходима, за да можем успешно да се справим с кризите. Тази ценност е единството или единението. Когато криза е обхванала общността, тогава ще си спомним думите на пратеникът Мухаммад саллалаху алейхи васелем, който казва: мисиоманинът за мисиоманите са като тухлите на една постройка. Придават си здравина една с друга. И пратеникът Мухаммад саллалаху алейхи васелем преплете своите пръсти. Когато личност или семейство изпаднат в трудна ситуация, в изпитания, тогава това единство трябва да проговори. То трябва да има своя отзвук. И тази сплотеност на мисиоманската общност трябва да се прояви на практика. Тези хора, които са обхванати от това изпитание, те трябва да бъдат издърпани именно от силата на единството на мисиоманската общност. Това е съвсем естествена реакция на мисиоманската общност. И това трябва да бъде винаги разбирано и трябва да има стремеж то на практика да бъде осъществено. Тоест, човек, който е в беда, в трудност, в изпитание, да има притичане на помощ и общността да дава тази увереност, тази подкрепа за преодоляването на кризата. Когато кризата обхваща обществото, а в това общество хората са различни, различни общности, тогава ще бъде необходимо обединение, единение на всички, за да може успешно да бъде преодоляна кризата. В такъв момент ще си спомним думите на Всевишният Аллах в своята книга, казвайки: о хора, ние ви сътворихме от един мъж и една жена и ви сторихме народи и племена, за да се опознавате. Най-достоен измежду вас при Аллах е най-богобоязливият. Аллах е всезнаещ, сведущ. Всички ние трябва да си спомним, че нашият прародител, това е Адем алейхи селям, и цялото човечество са синове и дъщери на Адем алейхи селям. Така, при трудна ситуация, при изпитания, при криза, цялото общество трябва да бъде обединено. И това различие между хората, между общностите всъщност, ще се окаже потенциал, ресурс, възможност. Тъй като в зависимост от характерът на кризата, ще има хора от различни общности, с различия, и те трябва да бъдат използвани. Този потенциал, той трябва да бъде използван. Това трябва да бъде разбирано на обществото и най-вече на отговорните хора, които управляват обществото. Това също трябва да бъде разбирано и от всяка една личност в обществото. И несъмнено преодоляването при такава обществена криза ще зависи от всички. Тоест, човек или няколко не могат успешно да се справят с кризата, ако цялото общество няма
тази нагласа и това разбиране и съзнание. В този случай можем да си припомним думите на пратеникът Мухаммад саллалаху алейхи васелем. Примерът, който дава той, с един кораб. И на този кораб има два вида хора, две групи хора. На първият етаж на кораба, това са хора, които са грешни. А на втория етаж, това са праведните хора. И така, този кораб, който е в морето, тези, които са грешниците, грешните хора, казват, не е необходимо постоянно да притесняваме тези, които са на втория етаж, за да почерпим вода. Имаме необходимост от вода, не е необходимо постоянно да ги притесняваме тези хора. Ние ще си надбавим вода, като пробием една дупка в кораба, за да можем да използваме тази вода. И ако, разбира се, това бъде допуснато от праведните и грешните и праведните, ги очаква един и същи край. Така че в обществото тези, които са най-знаещите, авторитетните, най-амбициозните, разполагайки с ресурс, те трябва да проявяват тази активност. Тази активност, за да може да се справят с кризата успешно всички. Ако тези, които са праведни, всъщност тези, които разполагат с ресурсите, с възможностите, те проявят пасивност и те не се ангажират с решаването на кризата, тогава означава, че тази криза ще обхване цялото общество. А разбира се, тези, които нямат тези ресурси, е необходимо да се вслушват, да разбират тези, които са с потенциал да се справят с тази криза. Така че една криза в обществото, ще видим колко ценно е това единение на обществото. И тези различия ще ги разглеждаме като възможности, като потенциал, като ресурс, когато биват разгледани в този аспект, тогава можем да очакваме съвсем скоро преодоляване и справяне с кризата. Това всъщност е последната част от концепцията за преодоляването на кризите. И с това завършваме тази концепция. В следващата последна беседа ще направим анализ, обобщение, ще се опитаме да извлечем ползите и мъдростите и всъщност да очертаем една превенция срещу изпадането в кризите. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.